Ето защо бе наистина изненадващо да видим някой, който съвсем не е толкова сигурен в себе си. Запознайте се с Стела Петрова. Здравей. Здравей. Как се казваш? Стела Петрова. Стела, как е положението? Добре. Образованова. Уча в момента в Великотърновския университет. Графика, рисуване. От 2 години се занимавам с музика. Доста хора са ми казвали, че имам по-специфичен глас. Може би това е едно от предимствата. Бих искала да стана рок-звезда. Пожелаваме ти успех в нашето предаване. Благодаря. Супер. Здрасти. А, здравейте. Здравей. Как се казваш? Стела Петрова. Стела Петрова. Включи си кабела. Да. Кажи сега откъде си и на колко си години? От Стара Загора на 21. Свириш на китара? Да. Учила ли си китара? Учила съм китара, да, няколко години. С пеене не се занимавам професионално. Добре, какво си завършила? Художествената гимназия Казонък. Рисуваш ли още? Да, да, все още уча в момента в Търново. Какво? Велико Търновския университет. Графика. Аз пък съм от Велико Търново, значи да, не разказвай да, повече, защото може да излезем и роднини. Добре. Какво ще ми изпееш? А на Джеси Джей едно парченце. Кое? Price tag. Супер, ти си. Yeah. Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to their left, yeah. Everybody look to their right. Can you feel that, yeah? We'll pay him with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the, cha-ching, cha-ching. Ain't about the, no, ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. We need to take it back in time. When music made us all unite. And it was a low blows and video hoes. Am I the only one getting tired? Why is everybody so obsessed? Money can buy us happiness. Can we all slow down and enjoy it right now? Guarantee you will be feeling all right. Everybody look to their left, yeah. Everybody look to their right. Can you feel that, yeah? We'll pay him with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money, money, money. Money, money, money. World dance, yeah. Price tag. Ain't about the, cha-ching, cha-ching. Ain't about the, no, ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the, price tag, yeah. Благодаря. Ти си моето момиче. Страшно си готина. Според мен това е най-доброто изпълнение на Джеси Джей. Аз съм и уникално голяма фенка. Само ти успя да усетиш и да направиш това парче такова. Ти си моето момиче. Благодаря. Още от сега ти казвам да. Ти си най-голямата награда за мен днес и не само. Искам всички, които имат някакво желание изобщо да участват където и да е, внимателно да те погледнат и да ме чуят какво ще кажа. Това е филинг, това е страст, това е истински артист на сцената в момента. На това всичко аз казвам екс-фактор. Не
не знам какво да кажа в момента. Няма нужда да ще кажа. Какво да има си? Аз бих се обзаложил, че ти ще победиш. Май ще получа удар. Не дей, преди не, финала. Не, не, че не трябва, моля ти се, трябва ще... Не дей да получаваш удари. Колеги, нека гласуваме. Давайте. Имаш едно огромно, истинско да от мен. Изобразителното изкуство в България ще загуби много, защото ще ти се налага да си много заета с пеене. Аз вече казах. Имаш 4 пъти да. Благодаря ви, хора, много. Нямаме търпение да те чуем отново, да знаеш. През цялото време бях и така натръни и треперех и в момента се чувствам така. И аз ки развълнувана съм, просто даже нямам дума да го пиша. Се той е така. Никога не съм очаквала да така реакция, просто това за мен беше някакъв едва ли не шок. Стела продължи към следващия етап на шоуто, въпреки че никога досега не беше излизала на професионална сцена. На прослушванията